уредени са. Времето на летежна фаза е много кратко. Руска състезателка на Земя. Кристина Правдина. Две обтегнати. Споменахме за добрата и физика. Ето едно упражнение, което не сме видели до сега. Двоен твист. Стабилно, точно. А първата и серия беше двойно задно обтегнато превъртане. Двойно салто. Доста голяма грешка от пренавитост, бих казал. Превъртено беше. Никакъв проблем не е този уред за гимнастичката, която наблюдаваме. Вижда се темпото и силата, с която те изпълнява. Обтегнато превъртане, последвало от обтегнато с обръщане на 360 градуса. Въпреки добрата си физика, чиста и хореографски добре сложена, и впечатлението е за едно елегантно изпълнение. Наведи ми последната и серия. Чувате сигнала. Двойно в чупка. С лека крачеца. Би следвало да е доволно от изпълнението си. Поне така изглежда. Много взривна сила има в тази състезателка, която да. Ти помага на земя при акробатичните елементи. Първите две серии бяха